да ви покажа любимият си метод за корекция и баланс на кожите на младожениците, които се стават пред нашата камера. Искам да ви напомня, че остават още 4 места за курса, който организирам през септември месец. Повече информация за него може да видите в горния десен ъгъл. И да ви кажа, че промоционалната цена от 1900 лева ще бъде актуална до 15 август. А сега преминаваме към днешния урок. Първо трябва да кажа, че има различни методи за коригиране на цветовете на кожата. Този, който ще покаже е моят любим. За целта влизам в цветовия раздел. Избрал съм няколко кадъра примерни, за да видите как действа в различните ситуации. Направил съм някаква базова цветова корекция на този, нещо леко. Това, което правя е, идвам, правя си още два нова след това. Идвам в търсачката, в ефекти и пиша DCTL, което е съкратено от DaVinci Color Transform Language. Селектирам го и го поставям върху третият нод. Тук имам падащо меню. Добре е да знаете, че това меню, което излиза при мен, при вас няма да го излиза, ако не сте си въвели тези DCTL. Има както платени, така и безплатни. Това, което ползвам аз в момента, което ще ви покажа, е на Mononodes. Какво виждаме тук? Различни слайдери, които изобщо не ги пипам, оставяме всичко така както е и селектирам предният нод. Сега това тук, което е характерно за този DCTL е, че жълтият цвят показва точният цвят на кожата, който трябва да бъде. Който може да видим ето тук в тази линия, когато равни. Така, хоп, ето го. Само ще го приближава да се вижда по-добре. Ето това трябва да е цветът на кожата. Ето го, тук съм го зумнал просто за да изглежда, за да го виждате по-добре. Виждате как криви малко насам. Сега, когато пусна DCTL, всичко се изкривява, но това е само за да ни помогне. В случая гледаме жълтият цвят да е възможно най-много в лицето на човека. Зеленият цвят и лилавият цвят са съседните, клонящи повече към жълто и съответно клонящи повече към червено. А на нас не трябва точно златната среда. Селектирам си нода и това, което правя, идвам в Color Warper и селектирам ето тази точка, която взима цветовете на кожата. Може да се направи и с новия Color Slice и с тук може да се коригира от тези менюта, но за мен най-добре работи в Color Warper. И в другите става, но така го правя просто за секунди. Ето, цъкам се го и веднага. Тоест, къде искам да ми е правилният баланс на кожата? Искам да е точно отпред в лицето. Сега тук в задната част, както виждате, няма много информация. На мен е важно отпред лицето да е добре. Тоест, няма да го направя ето така да ми се появи жълтото в задната част да е добре, а тук да стане зелено. Не, искам точно ето къде е най-правилният цвят. Затова предвиждам ето така. И според индикатора на този DCTL, това би трябвало тук да е точно перфектният цвят на кожата. Изключвам го и ето го, както виждате, изглежда точно както трябва да изглежда. Ето тук също потвърждава и този индикатор на векторскопа. Ето, преди, как жълтее, и тук се вижда, след. Перфектният баланс на кожата. Ето, преди, след. Нека да го видим и на друг кадър. Така, прави се. 2.0 след това. Цъкам DCTL. Монобаланс. Идвам на предния нод. И търся отново жълтият цвят да преобладава в картината. Ето нещо такова. Изключвам DCTL, за да видя какво съм получил. И ето го перфектният цвят на кожата. Ето го потвърден тук в векторскопа също. Преди, след. Преди, жълтакаво, след, точно в центъра. Ето как се изглежда. Следващ пример. Идваме тук.
Свалям дистил, баланс. Селектирам предният нод. Идвам в Color Warper и придвижвам така, че да стане възможно най-много жълто, където искам да бъде жълто, т.е. правилен цвят. Значи малко е тук. Ето тук е перфектният бял баланс. Ако преместите насам. Следващ пример. Имаме тук, правя два нода. Слагам дистил баланс. Така. Виждате как кожата е в преобладаващо лилав цвят, който не е окей. С това движа слайдера. Ето така. Изключвам. Преди как е било, след. И това трябва да са ни перфектните цветове за кожата. Съответно тук ако задам малко повече контраст. Така. И така, видяхте тънкостта, която ползвам за коригиране на цветовете на кожата. Ще се видим в следващото видео.